Здравейте, здравейте приятели на APD Service. Днес имаме едно табло на Audi A3 8L. Видео табло с абсолютно износен дисплей и подсветка, но клиента за момента желая да смяна на дисплея. Сега ще сменим дисплея и по-късно ще ви покажем и крайния резултат след смяната на дисплея. Ето ни вече по-късно с готовият сменен вариант на дисплея на километража на Audi A3 8L. Така, ето го и крайният завършен вариант. Калибрирали сме таблото, за да може да се отчита вярно. Сменили сме дисплея с нов и ето виждате вече всичко се вижда прекрасно. Така че, ако и вие имате нужда от подобна услуга, може да се свържете с нас на нашата Facebook страница. Ще намерите линк в описанието на това видео. И така, може да се абонирате напълно безплатно за този канал с камбанка, за да ви известява всеки път, когато извадим ново видео. Благодаря ви и до скоро!